Здравейте, аз съм Шорки Екси, както виждате, днес играме с Scrap Mechanic. И искам да направя, по-скоро да пробвам да направя днес една голяма простотия, която не знам дали ще ми се получи. Освен това искам да ви добавя, че днес от 19.00 започваме с петъчният лайвстрим, който ще бъде на GTA. И може би ще има някаква изненада, не знам, просто елате и разберете. Може би, ама айде, за да... Не се чурите, да, ще има една изненада, която ще бъде... Айде, сега нямам стил, толкова стил съм казвал. Та, започваме с тази простия, дето искам да направя днес. Не съм играл доста време с Scrap Mechanic, така че ако съм позабравил някои от нещата, ще бъде напълно възможно, така че да не се учудвате. Искам да направя... Не казах една простотия. Сега ще видите каква е тази простия. Може би сте я виждали. Нещо подобно сте виждали. Не знам как точно да ви го опиша за това, просто гледайте. Така. Значи, опа, искам да ги броя тия. Едно. Две. Ох, така няма да стане. Че едно, две, три, четири, пет, шест нека бъде. И на тука едно, две, три, четири, пет, шест. Защото иначе не мога да ги броя, пък ми трябва да ги броя, защото искам да бъдат еднакви. Чакайте, оле боже, да. Веднага почваме с грешките. Първо да шибнем едно такова. Така. След това искам да си взема някое красиво такова. Това ми харесва. Или това. Това ми харесва повече. Ще прасна две такива. Ето така. Сега ми трябва някое по-хубаво блокче. Не, дърво. Нека бъде металното блокче. Така, тук сега правим нещо като мини платформа. Опа. Тук сега не мога да се лети, нали? Фак. Айде бе. Не мога да се кача. Айде, то било хлъзгаво тук, бе. Изганачи от това 1, 2, 3, 4, 5 нека бъде. 1, 2, 3, 4, 5. Айде надолу. После пак 1, 2, 3, 4, 5. Може би вече някои от вас се досетиха какво искам да направя. 1, 2, 3, 4. Оп, готово. 5. Дали, но? 2, 3, 4, 5. А така. Еми да започваме сега. Упси. Това... Аз забравих, че се отчупи, бе. Това е някакво мазно такова. Момент. Така ми е трудно обаче сега да преценя как да го направя. Дали да бъде така. Така се пасва добре. Само да видим такова едно нещо се съберели тука. Опа. Такова нещо обаче няма да се събере, което е проблем. Еми... Така... Значи това го махаме. Как сме го направили 5, сега трябва да видим колко да го направим. Лад, е тук се събира, бе. What the fuck? Чайте, аз къде го шибнах? Значи това трябва да бъде така, това трябва да бъде така, това трябва да бъде така и другото трябва да гледа надолу. Добре. Момент сега да не оплескаме от нещата, че... Тая машина искам да я направя. Еми, ще станат нещата. Така. За да го нямаме, той е проблем сега. Ще трябва да започна отдолу. Ето така, тук едно блокче ще липсва, но... Какво толкова? Това не е фатално. Ето така. Ще изглежда найс, само че ще трябва малко да резна отдолу. Даже това изобщо ще го махна. Само не знам как ще направя така, че
това по средата да не се върти всичко около него. Мисля, че ей сега тук ще стане тия неща. Ще видим. Надявам се да съм направил правилно тази простотия, защото... А тук ми се получи лад. Еми, момент, не съм го направил също, бе. Ох, тия блокчета като пада така направо ми пълна душата. Така. Не, what? Че... На... Така както е. Опа. Кво праве? What the fuck? Тук ми се... Отде да знам аз какво правя, тук нещо ми се получава, така пък на другото не ми се... шантава работа и аз не знам какво правя. Ето, получи се пък на другите неща. Добре, сега да направим това. А, фак, трябва да скачам тука. Плякаме. Ето тук пак не ми се получава, ама напредното, на това тук не знам как ми се получи, what the fuck. Ох, фак бе. Тада! Сега трябва да направим също от тази страна, след това да се тъднем нещо по средата и сме готови. Са едно, две, три, четири. Оу, фак. Сложих ли го? Едно, две, три, четири, пет. Я, май не съм го. Едно, две, три, четири, пет. Не съм го. Трябва да още едно. А, ето така. Сега тук едно и после ще пет. Едно, две, три, четири, пет. Да. Дигаме. Сега трябва да го направя абсолютно също като другото, защото ще стане бати фейл, ако го направя на обратното. Едното ще върти напред, другото назад и ще стане отврат. Това е духа на там. Ще това трябва да такова на там. Упси. What the fuck? Аз тя... Не знам от коя страна съм ги слагал. Тук си ги праскам така. Така. Ох, паднах бе. Еми, дайте да започнем с това тука. Няма да стане кой знае колко еднакво, ама... Да стане работата. Къде ще имнах аз на земята някъде? Ох бе. Това толкова мрази да не го оцеля. Аз направи цяла къща тук от блокчета, защото не гледам къде ги праскаме, тук къде сте в тревата не се виждат. Така, сега да се качаме горе. Така, от тук сме готови. И от тук сме готови. Та-да! Това е нашата простотия, която искахме да направим. Сега обаче трябва да се тъпна тук влани простоти. Май го направих твърде тясно. А за това изобщо забравих. Найс! Еми... Чай, това не трябва да бъде по-дълго това. За да не закача, не за друго. Така. Сега правим стъпенката. Не, няма да бъде. Ето така. Я. Напредте перфектно. Сега отзад да добавим едно двигателче, което да бъде... Какво да бъде? Нека бъде такова. Да, ще има място за още неща.
за още нещичко. Това го бумкаме на макс. След това ли трябва конекта? Сега това трябва да с това, това, с това. С това. Еде бе. Тъй. Мале, надявам се това да не е най-големия ми провал в кариерата на Scrap Mechanic, понеже обикновено правя доста големи фейлове. Опси. Момент, сега трябва да съм с това, за да ги махна. Надявам се машината да не рухне. Опа. Тя се стъпи на краката. Найс. От това единствено се опасявах. Така. Best fail ever. Сериозно ли? Направих гумите твърде малки. И сега джунджулията ми не ще да тръгне, защото я чакайте малко. Чакайте, няма да бъде тая, бе. Трябва да работи тая простотия. Жалка. Нали, може да е жалка, но добре. Сега вече си хлапа нормално. Потегляме! Ето така се прави. Оле боже. Вървим. Вървим. Нали, може малко да чувим главата, но вървим. Може би ако бях направил обратното, я момент, ако бях направил обратното, нямаше да така... Опа. Изярха на блокче. Ако бяхме направили обратното, я да пробваме. Нямаше да стане тъй. Да, обаче сега трябва да щупа. Това трябва... Е, това трябва да се махне сега. И ако това не го бях сложил тук и тук го бях сложил, може би това нямаше така да се върти. Но... И така става, бе. Машината върви. А като е и на first person... Не е чак толкова епик. Леко гледаме назад, но... Важното е, че машината ни се получи. Много е слаба обаче. Не ще да изкачи това. Найс, чакайте да обърнеме. Това не е обръщане. Това е фейл в момента на обръщане. Така. Ама... Обърни се като хората, плиз. Я. Обърнах ли те? Не! Добре, та простия не ще да се обърне. Сочи само на там. Еми, дайте на там. Като багер сме, но... важното е, че направихме машината успешно. Нали, не работи така, както трябваше, защото гумите първо ги направих твърде малки. Но... горе-долу... Това беше моята цел. Жалко, че не работи както трябва. И хора, това ще бъде всичкото от на Scrap Mechanic. Ако искате още геймплей на тази игра, харесате клип, пуснете коментар с това какво да правя в бъдещите епизоди. И се абонирайте за моят канал, за да не се гнем. Боричах с мен, ще си ме следващия клип. Чао!